Кои са най-разпространените фалшиви новини за еврото? Един от тях е, че българската икономика не е готова за еврото. България поиска изготвянето на конвергентни доклади, които потвърдиха, че страната е готова за еврото и че покрива всички критерии за влизане в еврозоната. Събитията в последните месеци показаха, че данните за инфлацията и обществените и политическите усещания се разминават и проучванията показват, че повишенията на цените привличат вниманието на хората доста повече, отколкото стабилните или спадащите цени. Така че какво е усещането за инфлация и какво е реалната инфлация са неща, които доста се разминават. Друг мит е, че заплатите и пенсиите ще останат същите, но цените ще се увеличат. Това не е така, защото абсолютно всичко ще бъде конвертирано по курса 1,95583, така че това важи и за заплатите, и за пенсиите, и за социалните помощи, така че няма да има дисбаланс между цените, поне не в този смисъл, между цените и пенсиите и заплатите. Друга фалшива новина е, че еврозоната ще фалира. Еврозоната не може да фалира, тъй като не представлява един фискален субект с общ бюджет и общ държавен дълг, а е паричен съюз между отделни държави, които използват една и съща валута. И в този смисъл тя няма как да фалира. А как функционират дезинформационните кампании? Всеки е медия, може да произвежда съдържание и да го публикува където му удобно и където владее средата. Тоест и Facebook, и Telegram, и YouTube, всички тези канали се използват, за да се разпространява такова съдържание. Ако мога да привлека внимание, това мога да го монетизирам и много хора така чисто пазарно се хвърлят на тези теми и ги използват, за да комуникира с тях. Българите в чужбина са уязвими към дезинформационните кампании, защото апелират емоционално към тях. Емоциите са основно в комуникацията и се използват за да се прокара някакво послание. И съответно българите в чужбина имат масово страдат от носталгия по родината, което е абсолютно човешко и нормална реакция. Аз съм бил повече от 10 години съм живял в чужбина и детството ми също. И знам какво е да ти липсва дома, домашното. И това го чувстваш като една липса в себе си. И много играчи се възползват от тази липса и се опитват това чувство да го използват в тях да извлекат някаква полза от това чувство, като привлекат вниманието на човека, който е носталгичен. А как може да се предотврати манипулацията с фалшивите новини? Ако на хората им се обясни не кое е истина, кое е лъжа, не говорим за това, говорим да им се обяснят механизмите, по които им се влияе. Примерно точно използване на силно зареден емоционален език. Използване на заглавия с гръмки думи, шок, бомба. Няма да повярвате какво се случи, няма да повярвате кой вчера умря. Нали? И това в момента, в който се обясни на хората, че това е тактика за манипулация, по този начин тяхното внимание бива привлечено, за да им се продава нещо или за да бъдат използвани за някаква политическа цел, те почват да внимават, защото никой не иска да бъде лъжен и да бъде манипулиран. Можете да чуете цялото интервю в нашия подкаст. Заедно с другите кратки видеоексплейнери, той е наличен на страницата на ISGI Media.